Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, като сега в околностите на Монте Карло ще се спра на един много интересен въпрос, който задава Ивайло Василев, който се интересува за връзката между Ферари и Алфа Ромео. Значи връзката между Ферари и Алфа Ромео е изключително дълга, изключително сложна и в настоящия момент е абсолютно пряка, защото двете компании принадлежат на един и същи концерн, концерна Fiat Chrysler, а иначе като исторически натрупвания трябва да се започне вероятно от това, че всъщност самият Енцо Ферари, основателя на Ферари, е бил спортен директор на Алфа Ромео в 20-те години на 20-ти век. Оттам започва неговата кариера. След това отделя в известна степен своя екип, но той също е с автомобили на Алфа Ромео. И едва след Втората световна война Ферари започва да произвежда самостоятелни различни автомобили от Алфа Ромео. И те наистина носят вече името Ферари, като естествено голямата амбиция на Енцо Ферари е да победи всъщност автомобилите на Алфа Ромео. След това през годините компаниите са самостоятелни, но постепенно и едната и другата стават част от групата Fiat и в настоящия момент се управляват от един и същи човек, който се казва Серджо Маркьоне. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.